Уважаеми ученици, учители и гости, добре дошли на първата изява на клуб езикове учение на английски език. На вечерието на най-светлите празници ние подготвихме за вас една забавна и малко по-различна от традиционните коледни приказки, а именно пътилата на дядо Коледа. Както знаете, целта на клуба ни е да упражняваме английски език. Ние се постарахме да я подготвим на езика, който изучаваме. Но за да не ви оттекчим, сме направили и превод на български език. Надявам се да се забавлявате. Декорите са направени от Европол. Най-напред искаме да ви поздравим с една традиционна коледна песен, която всеки от вас е чувал. Настъпила студена зима, от небето снежинките се изсипели като пух и децата по цял свят с нетърпение чакали пристигането на дядо Коледа, за да получат желаните подаръци. А той не забравил нито едно, записал в тефтерчето си името на всяко дете, адреса му и за какъв подарък от него. И както винаги преди коледните празници, дома на дядо Коледа кипяла трескава работа. Той четял от тефтерчето си детските желания,
а джуджетата изработвали и опаковали подаръците. Near Santa Claus' home, there lived the witch Memra. She was being in love with Santa Claus for a long time, and every evening before going to bed, she sighed and said to her black dumplings, Близо до дома на дядо Коледа живеела вещицата Мемра. Тя отдавна била влюбена в дядо Коледа и всяка вечер пред да си легне, въздишала и казвала на черния си подарък. How handsome Santa Claus! I love him so much. Колко е красив дядо Коледа, толкова го обичам. until one evening she decided she finally must marry him. Then she got up at the break of day, powdered her nose, painted her lips, mounted her broom, and flew to Santa Claus' home. Докато една вечер решила, че най-после трябва да се омъжи за него. Тогава станала в крайни зори, напудрила носа си, сложила си червено, яхнала метлата си и полетяла към дома на дядо Коледа. Hello, Santa Claus! Здравей, дядо Коледа! I'm sorry, Mama, but I have no time for guests. I have to prepare Christmas presents for children. Извинявай, Мемра, но няма време за гости. Трябва да приготвя коледните подаръци за децата. But I can do it you. Но аз дойдох да се омъжа за теб. But I am silver 4,000 years old, and everyone knows that. And I can marry for rich. What will happen with my good name? Но от хиляди години аз съм ерген и всичко го знаем. Но освен това не мога да се оженя за вещица. Какво ще стане с доброто ми име? I'm not interested at all in your reputation. I want you to marry me immediately. Твоята репутация и все още не ме интересува. Искам веднага да се ожени за мен. I won't waste my time with your memory. If you want to marry so much, go and seek another sighter. Няма да си губя времето с теб, Мемра, но щом толкова искаш да се омъжиш, върви и си търси друг жених. But Memra didn't give up easy on her devil. For that reason, the sign-up witch rubbed his hands and said, Но Мемра не се отказала толкова лесно от прищевките си. Затова хитрата вещица сграбчила ръката му и казала: Santa Claus, you don't know how heavy I am. Do you want me to help you? Let me to pack the children gifts. Дядо Коледа, ти не знаеш колко съм сръчна. Искаш ли ти помагам? Разреши ми да опаковам подаръците за децата. These words set Santa Claus thinking. He was very anxious if the elves was managed to prepare all the presents in time, and the work would begin to go well with one more assistant. Therefore, he willingly accepts Memra's offer, and he did not doubt that she was only trying to please him in order to marry him. Тези думи накарат дядо Коледа да се замисли. Той много се тревожил дали джуджетата ще успеят да приготвят на време всички подаръци, а с още един помощник работата щяла да тръгне по-бързо. Затова на драго сърце приел предложението на Мемра и не се усъмнил, че тя се старае сам да го чарува, за да се омъжи за него. So Memra had been led into the little house, where a family's work was over. Santa Claus read his notebook, the elves made the present, and Memra began packing them and wrapping the packets with lovely ribbons. Така Мемра била наведена в къщичката, където тя отрескал в къща. Дядо Коледа четял в тефтерчето, бюджетата изработвали подаръците, а Мемра започнал да ги опакова и да връзва пакетите с красиви панделки. The work proceeded smoothly, and Santa Claus calmed down, believing they would manage to finish everything in time. But Memra beset children and had not been used to made and work, and soon she got bored. However, her desire to marry Santa Claus was so strong that she continued faithfully packing presents and tying ribbons. Работата споряла и дядо Коледа се успокоил да се успеят да приключат всичко на време. Но вещицата никак не обичала децата, а и не била свикнала да работи. Затова скоро и доскучала. Обаче желанието да се омъжа дядо Коледа било толкова силно, че търпеливо продължила да опакова подаръците и да връзва панделки. Before long, she was so tired of this work that she wanted to enjoy herself. Не след дълго тази работа толкова е омръзнала, че и се приискал да се позабавлява. She thought of what she could do, and at once her eyes followed the fire of fairy toys. Then it immediately came to her mind how to cheer herself up, and she began changing the beautiful
time later, one of the elves noticed Memra's activities and cried out. Замисля се какво може да направи и изведнъж погледът и попадна върху камарата готови играчи. Тогава веднага е хрумнал как да се развесели и започнал да превръща красивите кухни парцелеви, плашила, зърбените кончета, богати чудовища, пушените мечета, краста държави. След известно време едно от чуждетата забелязал заниманието на Мемра и извикал. Santa Claus, see what the witch is doing. Дядо Коледа, виж какво правят вещицата. Mama, stop that right now. You come to help us. Don't you look at what things you do. Get out of here and I don't want to see you again. Мемра, спри веднага, нали дойде за да ми помагаш. Виж какво порази си направи. Съси после толкова играчи. Махай се от тук и повече да не съм те видял. The witch got very angry that Santa Claus kicked her out of his home before the eyes of the elf and looked out. She mounted her broom and returned home. Вещицата много се ядосна, че дядо Коледа е изгонил от дома си, пред очите на джуджетата и изкачала навън, яхнала на плата си и се пребрала от дома. Треснала She slammed the door, threw the broom to the floor, kicked her black thumb cap, hopped into the bed, and began making plans how to revenge Santa Claus. She thought, and at last she came up with a plan. преснала вратата, хвърлила метлата на пода, ритнала черния котарак, метнала се на леглото и започнала да крои планове, както се отмъсти на дядо Коледа. Meanwhile, Santa Claus and the elves must battle to save Memra's demon. So many presents were demons, but they sat down to work, and their unit efforts were rewarded. All the gifts were ready, packed, and put into the set for Christmas Eve, and Santa Claus even had time to lie down and get some sleep. Мислила и накрая измислила. През това време дядо Коледа и джуджетата се заели да оправят поразите на Мемра. Толкова подаръци били повредени, но те са хванали здраво за работа и трудните им усилия били възнаградени. Преди пъти вече всички подаръци били готови, опаковани и подредени в чували, а на дядо Коледа дори останало време да полегне да поспи. Елените само чакали знака за Тя долетяла до дома на дядо Коледа, като се уверила, че той спи дълбоко, се промъкнала спалнята на прозореца, отворила вратата на гардероба, притъжкувала длъжбата на червеното пълто и откраднала тефтерчето, в което били записани имената на всички деца по света, адресите и подаръците, за които мечтаели. After that, Memra's lad wanted to quickly perform the plan. She came up with early mounted her broom and very fast she, with herself, flew back to her little cow. When she returned home, she said to her black tomcat, После Мемра къдешком се измъкнала бързо, свършила и последното, което се била наумила. Тяхнала отново метлата и много доволна от себе си, полетяла към къщичката си. А като се прибрала, казала на черния подарак. Let's see how Santa Claus copes with his next now. Да види сега как да се справи с задача с дядо Коледа. When evening came, the elves loaded all the sacks with Christmas presents into the big sleigh.
Arnold the Forerunner. Когато се спечелил, джетата натоварили чувалите с коледните подаръци, голямата жена, тръгвачите и се изгънели. They welcome Santa Claus. He washed his face, confessed his long prayers, put on his red coat, put on his red boots, and put his red stocking cap over his ears. Той измил лицето си, стресал дългата си бяла брада, облякал червеното си пълто, обул червените си бутуши и сложил червената си шапка с пистол.